Една от най-големите тютюневи компании в света, British American Tobacco, планира да съкрати 2300 работни места. Причината са намаляващите продажби на цигари и заплахата от нови регулации в Съединените американски щати, а целта да се намалят нивата на управление на компанията, като една пета от мениджърите загубят работата си. В началото на 2019-та тютюневият гигант е работодател на над 90 000 души. Само преди около половин година начело на British American Tobacco застана Джак Баус с амбицията да намери нов начин за растеж и да упрости структурата на компанията. Наскоро друга световно известна компания за цигари, Japan Tobacco, също заяви, че планира да съкрати близо 4000 души. Ходът на British American Tobacco не е случайен, а идва на фона на възможно сливане между Philip Morris International и Altria Group след раздялата им преди десетилетия. Ако това се случи, British American Tobacco ще изглежда нищожно малка пред новосъздадения гигант. Междувременно акциите на досегашния тютюнев гигант загубиха около половината от стойността си след пика през 2017 година. В края на същата година компанията придоби марките цигари на Булгар Табак, превръщайки се в най-голямата компания на този пазар у нас. Година по-късно компанията обяви, че спира 6 от тях, като ще пренасочи клиентите към марката Rothmans. Германският автомобилен производител Mercedes показа електрическата си S-класа на автомобилното изложение във Франкфурт. Така развълнува света с поглед върху най-високата електрическа концепция. Компанията налича електромобила си пътеводител на цялото семейство на Mercedes-Benz. Иновативното возило вдига до 100 км в час за 4,5 секунди. Интериорът на Mercedes EQS се отличава с редица нови материали наред с традиционните. Покривът на колата е направен от текстилни материали, комбинирани с рециклирани отпадъци от океаните. Таблото пък е изградено от рециклирани пластмасови бутилки и клен. Кожата по салона е изкуствена. По данни на компанията, EQS може да постигне 80% заряд за 20 минути. Експерти и любители на високите скорости и качествените автомобили смятат, че Mercedes EQS е нивото, с което всички технологии за напред ще се сравняват. Световният лидер в производството и продажбите на луксозни коли Mercedes представи електрическия си спортен модел EQC миналата година, като изцяло първия електромобил на компанията, който предизвика директно световния лидер на пазара на електрически коли Tesla. От Mercedes не съобщават обаче кога се очаква превозното средство да влезе в продажба. Технологичният гигант Microsoft предлага $650 финансова помощ за покупката на новия Samsung Galaxy Note 10, ако клиентът предостави своя iPhone за рециклиране. Всеки, който желая да закупи смартфон от семейството на Samsung на изгодна цена, е добре дошъл да се обърне към Microsoft. От компанията приемат и всякакви модели iPhone, както и умни телефони от други производители, но сумата, която ще бъде получена в замяна, е по-ниска. Microsoft ще предоставя по-големи помощи на потребителите на iPhone с цел да накара любителите на тази операционна система да преминат на Android, смятат експертите. $650 ще получат и тези, които върнат Samsung Galaxy S10, Note 9 и Google Pixel 3. Освен това, дори и малко по-стари модели, като Samsung Galaxy S9, Note 8 и Google Pixel 2, може да осигурят поне $450 отстъпка от цената на новия Samsung Galaxy Note 10. Макдоналдс придоби стартъпа Apprente, който разработва ботове, способни да провеждат разговори с клиенти на различни езици. Стойността на сделката все още не е обявена публично, а до нея се стигна, след като гигантът за бързо хранене тества технологията в няколко свои заведения в Съединените американски щати. Според компанията, новата услуга е довела до по-ускорен, упростен и точен процес на приемане на поръчките. Технологията на стартъпа е
е приложима във всички видове заведения във веригата. Според Макдоналдс, това може да доведе до понижаване на разходите за персонала. Апрент е основана преди 2 години и до момента печалбите изстигат близо 5 милиона долара. Нейната технология позволява на клиентите да общуват с бот, на който да продиктуват поръчките си, като процесът се финализира чрез потвърждаване на дисплея на устройството. По време на тестването на новата технология, само веднъж се е наложило служител да помогне на купувач, който е срещнал затруднения с поръчката си чрез бота. Това не е първият технологичен стартъп, който Макдоналдс придобива през тази година. В началото на 2019 компанията сключи най-голямата си сделка за над 300 милиона долара. Така бе съставено меню, което зависи от факторите на външната среда. Сред тази успешна сделка, президентът и главен изпълнителен директор на Макдоналдс Стив Истърбрук обяви, че технологията е критично важен елемент от плана, чрез който компанията ще подобри изживяването на клиентите си, като направи престоя им в ресторантите по-комфортен.